много оригинални екипи. Изключително елегантни са и финни. Да. За разлика, например, от Азербайджан и унгарките, които бяха леко тромави. Okay. 13,40. Много интересно, защото това е така лятната колекция на Роберто Кавали, Цветята и Пантерата. Така че... Добър избор. Добър избор и явно доста са мислили за своя външен вид и зрелките, което им прави чест. И което се оценява положително, в крайна сметка. Все пак гимнастиката е спорт, който носи изключително естетическа наслада най-вече. Това беше много оригинално. Ако забелязахте, бухалката беше прикачена към обръча. Шеста позиция за Полша, 13,450. Приглашается команда России. Сега да видим домакините, нашите най-големи конкурентки, които ще се представят с 5 ленти. Гледам за първи път и така ще бъда традиционно много красиви, с фантастични екипи. Да видим на терена какво ще покажат. При всички случаи ще играят със самочувствие, самата школа, самото име Русия го изисква. И в крайна сметка титлите, които руски ансамбъл донесе като олимпийска титла. Значи аз съм ужасно изненадана, защото тук виждам момичета, които участваха на олимпиадата в Сидни. Просто това ми се струва невероятно. Те са все пак и олимпийски шампиони от Атина. Да. Такъв дълъг спортен път е достоен за страхотно уважение. От Сидни? Да, не от Атина, от Сидни. Изключително спортно дълголетие, което не е присъщо за гимнастиката, художествената гимнастика. Това е по музика на Спартак, мисля. Да. Така ли е лентата? Да, това е Спартак, една хачатурян. Музика хачатурян, да. Нещо, което аз много обичах на времето. Ай, рускините често използват. Да, те са... Обичат хачатурян. Обичат класиката, те обичат класиката и има за какво. Това беше доста рискован и труден елемент. Много изпълниха. Не изневеряват те на този стил. Един стил, който носи успех, едва ли има нужда от промяна. Така е. Изключително лошо впечатление ми прави оператора, който винаги при изхвърлянето не мога да разбера дали допускат грешки или не, защото точно когато трябва да хванат уреда, ние не виждаме дали го хващат или не. Виждаме отделни гимнастички. Така е, да. Това, ето тук пак. Интересно съчетание, не мога така да се крива душата, но така и не мога да ви кажа дали са го изпълнили или не. Както винаги, много качествени гимнастички, с изключителни данни, много красиви. Много красиво. Много добро съчетание. Това, което видяхме, беше направено, но... Това, което не видяхме, не може. Това е вечните треньорки, които изключително симпатични. Да, явно са го изиграли, щом се поздравяват така. Руснаците са много критични, не биха показали някакво удоволствие. Така е, да. Точно така радост, ако не е изпълнено. Интересно, хубаво съчетание. С интересни елементи, добре изпълнено. Елегантност притежават руските гимнастички. Изключително. Ето, това е един много труден елемент, двоен.
пирует. Ето тук, примерно на този скок, за да се зачете скока, главата трябва да удари кръка, който е, така зад главата. Иска се изключителна гъвкавост и амплитуда. Това тук също на финала беше доста така оригинално. И сложно за изпълнение, защото реално тя насочва лентите с петата лента, което изисква изключителна техника и умение. Добра оценка за Израел все пак. 14-700. Доста заслужиха си. Доста сериозно заслужиха играха. Да. Да. Този скок, който споменахме на рускините, го изпълниха, но унгарките не успяха. Опитаха се и те, но... С другите наши конкурентки, Беларус. Едни от най-големите ни конкуренти. На Световната купа в Португалия тази година първо място. През юни в Италия Световната купа на ленти трето място, на обръчи бухалки второ, в Мадейра първо място в многобой. Изключително много успехи тази много, година. Да. Демонстрират много силна, много добра форма. Ще изпълнят съчетанието си с обръчи и бухалки. Една скоба, ако трябва да отворя, така, нещата, които знам за Беларус, е, че те просто са така... Тук е много сериозна грешка видях, изпускане много сериозно. Музиката от матрицата. Това беше доста сложен елемент. Беларус, школата, която продължава да работи часове, часове, часове в залата. Тоест по старите манери на... По които вие сте тренирали. По които на времето се работеше, да. Но е видно, видно е. Успехите, които са много добри. Вие и вашето ето поколение. Това са едно от задължителните елементи. Ами, да. Са показателни все пак. Така е. Работата в залата респективно на успехите. Много добра композиция, да се надяваме само, че ще допуснат грешки, за да имаме ние по-големи шансове. Ами, те реално допуснаха сериозна грешка. Ето и това е така... Атрактивен пирует на клепново положение. Като изключа грешката, да, тук е много силно изпълнение. Много силно, да. Да не забравяме, че има все пак и още едно съчетание. Така е, всичко да. Ще се реши. Всичко. Това беше много оригинално. Интересен елемент. Те в повечето случаи тези най-хубавите елементи почти нищо не носят като точки. Унификации и точки. За съжаление. Но те носят красотата на този спорт в крайна сметка. Много силно. Много силна композиция, много динамична. С изключителни гимнастички. И добре изпълнена. Добре изпълнена, за наша радост. Грешка. Със сериозна грешка. Въпреки, че за тази грешка не повече от 30 би трябвало да ми накажат. Да видим. Обща оценка команды России. Самата музика просто предполага динамична композиция в интерес на истината. До момента това, което ми прави впечатление е, че конкуренцията наистина е много силна. Много силна. Ще им бъде трудно. Така откровено да ви кажа, аз отдавна не бях виждала толкова добре подготвен руски отбор. Независимо, че и в годините ни побеждаваха, никога не съм ги виждала в толкова добра форма, колкото в момента на ленти ги видях. Тук е така една малка неточност при улавянето, но... Ми, да. 16-900, изключително висока оценка. Много висока оценка за руски, но това е на руския отбор, все пак не забравяме. Първа позиция, трябва да го приемам все пак. От това в дъното зад треньорки, зад състезателките на Австрия беше нашата треньорка Лучия Генова.
ансамбълът на Австрия. Той се подготвя, да. Изпълнение на ленти. Какво можем да кажем за този ансамбъл? Ами, аз лично очаквам така интересна и оригинална композиция, в смисъл в добро съчетание с музикалния съпровод, така малко да проличи българската школа, защото до тук това, което виждам, освен български отбор, всичко останало е руска школа, руска школа или имитация на руската школа. Така Словения и Австрия, мисля, че и до момента не ме опровергават в интерес на истината. Да. Играят на, по музика на Руслана. Между другото, тази музика точно на Руслана спечели Евровизия. Освен, че спечели Евровизия, има много интересни балкански нотки в нея. Изключително приятна песен. В никакъв случай руска, да. Да, изключително приятна. Да, не е руска, аз това си измисля. Да. Но е много приятна. Малко български ритми. Български, да. И българска ръченица. Да бъдем по-точни, да не казваме съвсем българска, балканска, нали? Изненадващ идва от Австрия. Всички състезателки са се подготвили сериозно според възможностите си и според амбициите си най-вече. Австрия е един доста непретенциозен отбор, наистина доста непретенциозен. Но това, което виждам, така демонстрира наистина на едно сериозно отношение към участието на Европейското първенство на момичетата от Австрия. Разбира се, тези държави като Австрия, Словения, Швейцария, Полша много по-малко работят и много по-малко часове отделят за подготовката си. Нали, изключвам страните, които са с големите амбиции за медали и които се подготвят твърди дълго време в залата. Всички погледи са насочени към ансамбъла на Австрия, защото те просто нямат. Лучия Генова, която е отпред на екрана. Която е доволна, видимо доволна. Доволна е да я поздравим, защото момичетата все пак изиграха без грешка съчетанието си. И заслужават поздравление. Заслужават наистина. Интересно съчетание. Исках да кажа, че всички погледи в Австрия са насочени към ансамбъл по простата причина, че те нямат в индивидуалната надпревара. При гимнастичките нямат представителки. Просто... Ами, да, да. 20-та най-добри от миналата година. Има една тенденция вече, че... Трето място за Беларус, 15-175. Ами, направиха доста сериозна грешка, така че мисля, че е съвсем реална оценката им. Все пак. Русия. Русия изигра съчетанието си. Холандия. Ансамбълът на Холандия, но с обръчи и бухалки.